Космическо сътрудничество отвъд най-смелите ни мечти. Това е хипотеза, представена от група любознателни умове в научната сфера. Те твърдят, че съществуването ни на тази бледосиня точка, която наричаме Земя, е дело на извънземна цивилизация. Неземните ни създатели може да са поставили началото ни преди 3 милиарда и 800 милиона години. Ами ако в огромният, загадъчен космос има други светове, които гъмжат от интелигентен живот, надминаващ нашия по сложност и напредък? Този вълнуващ въпрос е завладял безброй умове, които са разсъждавали върху възможността за съществуването на небесни съседи, предшестващи нашият свят с милиарди години. Нашата собствена слънчева система е изключително млада със своите крехки 4 милиарда и 600 милиона години. Тя изглежда като бебе в сравнение с най-старата планета, която досега ние хората сме открили – екзопланетата PSR B162026b, е наричана със второто име – Метусела. Точно като библейското име на един от предците на човечеството, който е живял 969 години. Планетата е на цели 12 милиарда и 700 милиона години. Прочутият Франсис Крик, Нобелов лауреат по медицина и почитан откривател на структурата на ДНК, дори е изразил мнението си относно завладяващата идея за Вселената и произхода ни. Представете си космически балет, в който слънчеви системи, много по-древни от нашата, правят пируети в пустотата. В тези небесни анклави може да живеят извънземни цивилизации, които са надминали с хилядолетия нашите технологични постижения, а произходът им е предшествал дори раждането на нашия дом – Земята. Съществуването на екзопланети в пъти по-древни от нашата, разкрити при последните астрономически изследвания, дава основание всичко изброено до тук да се смята за все по-възможно. Представете си свят, в който извънземните са организирали великата симфония на живота на Земята, а доказателството за тяхното небесно дело е самото ни съществуване. Загадъчната екзопланета PSR B1620, сгушена в съзвездието Скорпион, е известна сред изследователите с прозвището Планетата Генезис. Това небесно тяло сякаш отваря цял портал към съблазнителните тайни на космоса. Възможно ли е Метусала да е приютила извънземен живот много преди формирането на Земята? Крик предлага пред научната общност една примамлива хипотеза, която нарича инфекциозна. Тя предполага, че далечна, напреднала цивилизация може да е посяла семената на примитивният живот на нашата скромна планета. От тук възникват и интригуващи въпроси. Как тези извънземни същества са пренесли живота на Земята? Един от отговорите предполага, че те са се отправили на междузвездно пътешествие на борда на специално построен за целта кораб, нещо като космически Ноев ковчег, в който са били пренесени микроорганизмите, предназначени да предизвикат живот на нашата планета. Най-вероятно, прекосявайки звездите, са имали строг протокол, който е подсигурявал запазването на ценния товар, докато не достигне нашата планета, която е била крайната дестинация на тяхната небесна одисея. Ако това, което правим, е важно за вас, подкрепете ни, като се абонирате за канала. През 1986 година на конференцията «Произход на живота» в Бъркли, Калифорния, се събират 300 учени от 22 страни. Загадката за зараждането на живота на Земята вълнува колективният им интелект. По онова време, преобладаващото мнение предполага, че концепцията за извънземен произход е неправдоподобна, тъй като разнообразните генетични кодове обрисуват пъстра картина. От тогава насам обаче, бурният напредък в областта на генетиката осветли една много по-различна картина. От най-скромните бактерии до сложността на човечеството, целият земен живот има общ прародител. Естествено, остава горещият въпрос откъде се е появила тази първична клетка.
мнозина стигат до консенсус, че органичните предшественици трябва да са дошли от космическите простори. Някои дори се осмеляват да предложат хипотезата, че напълно оформена клетка е слязла от небето. През 1989 година уважаваният Нобелов лауреат Манфред Айген, заедно с блестящ екип от учени от дружеството Макс Планк, постигнаха революционният успех, като синквинираха обратната РНК, която е неразделна част от ролята на ДНК в синтеза на протеини. Айген изказва предположението, че по този начин се е появил първичният ген. Ако човешкият генетичен код може да се похвали с древност надхвърляща 3 милиарда години, би било логично той да е произлязал от небесната сфера. В продължение на векове научната общност твърдо отричаше потенциалното съществуване на живот отвъд нашата бледосиня точка. Въпреки това, в резултат на забележителния технологичен напредък и новите проучвания, учените все повече допускат възможността нашето съществуване да е дело на извънземни същества. Ако това е така, възможно е животът на Земята да е необикновено проявление на небесно наследство. Всичко казано до тук може да изглежда доста фантастично, но все пак трябва да признаем, че не знаем почти нищо за морските дълбини на собствената си планета, а какво остава за космоса и Вселената като цяло. Ако трябва още по-сериозно да задълбаем в дебрите относно хипотезите, свързани с това дали древни извънземни цивилизации са отговорни за живота на нашата планета и съществували ли са технологично напреднали цивилизации милиони години преди нас, то тогава обязателно трябва да разгледаме силурийската хипотеза. Това е мисловен експеримент, който оценява способността на съвременната наука да открие доказателства за съществуването на предишна напреднала цивилизация преди милиони години. Името силурианци произлиза от едноименния разумен вид от научно-фантастичният сериал на BBC «Доктор Кой», чийто герой в сериала създава напреднала цивилизация преди човечеството. Астрофизиците Адам Франк и Гавин Шмидт предлагат силурийската хипотеза в статия от 2018 година, в която изследват възможността за откриване на напреднала цивилизация в геоложките записи от преди появата на хората. Те твърдят, че още от епохата на Карбона, преди около 350 милиона години, е имало достатъчно изкопаем въглерод, който да подхранва индустриална цивилизация. Въпреки това, намирането на преки доказателства като технологични артефакти е малко вероятно поради рядкостта на фосилизацията и откритата повърхност на Земята. Вместо това, изследователите могат да открият косвени улики. Хипотезата също така предполага, че артефакти от минали цивилизации могат да бъдат открити на Луната и Марс, където е по-малко вероятно ерозията и тектоничната дейност да заличат доказателствата. В статията си от 2018 година астрофизиците си представят напреднала цивилизация съществувала много преди хората и разсъждават дали би било възможно да се открие в геоложкият запис на Земята. Те разглеждат хипотезата, че още в епохата на Карбона е съществувала такава цивилизация, сравнима с нашата. Въпреки това, също така отбелязват, макар че силно се съмняваме, че преди нашата е съществувала някаква предишна индустриална цивилизация, задаването на въпроса по формален начин, който изрично формулира как биха могли да изглеждат доказателствата за това, повдига свои собствени полезни въпроси, свързани както с астробиологията, така и с изследванията на антропоцена. Според Франк и Шмидт, тъй като фосилизацията е сравнително рядка и малка част от откритата земна повърхност е от преди периода на Кватернера, т.е. от преди около 2 милиона и половина години, вероятността да се намерят преки доказателства за такава цивилизация е минимална. След дълги изследвания, въпроси и проучвания,
Изследователите заключват, че съвременните хора е по-вероятно да намерят косвени улики, като например бързи промени в температурата или климата, както се е случило по време на палеоцен-еоценския термичен максимум преди около 55 милиона години. Доказателства за използване на геотермални източници на енергия или аномалии в седиментите, като например техният химичен състав, т.е. доказателство за използване на изкуствени торове. Също така могат да бъдат търсени и анализирани изотопни съотношения, например няма естествено срещащ се плутоний 244 извън свръхнова, така че доказателствата за този изотоп биха могли да означават технологично напреднала цивилизация. Обектите, които биха могли да бъдат възможни улики, включват пластмаси и остатъци от ядрени отпадъци, заровени дълбоко под земята или лежащи дълбоко на океанското дъно. Франк и Шмидт предполагат, че такава цивилизация би могла да е пътувала из космоса и да е оставила артефакти на други небесни тела, като Луната и Марс. Доказателствата на тези две планети биха били по-лесни за откриване, отколкото на Земята, където ерозията и тектоничната дейност са заличили голяма част от тях. Франк и Шмидт обсъждат как най-лесно може да се открият следи от евентуална извънземна цивилизация, населявала Земята. Тогава те стигат до заключението, че потенциалното им въздействие върху климата би трябвало да е оставило отпечатък в ледени ядра и пръстените на дърветата. И двамата осъзнават, че хипотезата може да бъде разширена и насочена също така към Земята и човечеството, поради факта, че хората са в сегашният си вид от последните 300 000 години и разполагат с усъвършенствани технологии едва от последните няколко века. В космическият фон пребиваването на човечеството е само миг. Индустриалната ни цивилизация е само един удар на сърцето в рамките на това ефимерно съществуване. Ако нашият вид изчезне в мъглата на времето, останките от някогашното ни общество бързо ще бъдат заличени. Само за няколко века силата на ръждата, разпада и ритмичните редувания на замразяване и размразяване ще превърнат архитектурните ни чудеса в руини. Природата, която винаги е била упорита, ще си върне трона и ще покрие останките от нашите метрополиси с зеленина. Тя ще върне своята обител, превръщайки туклите, асфалта и бетона в прах. Органичната материя ще се разположи и ще се слее с земята, а устойчивите материали ще изветреят и изсъхнат. Стъклото и керамиката ще се върнат към пясъчният си произход. Стоманените гради ще се метаморфозират в своеобразни рудни находища. Орбиталните спътници ще паднат и ще се разпадат в атмосферата, а потъналите кораби ще се разтварят в дълбините на океаните. След десетки хилядолетия нашето някогашно доминиращо присъствие ще бъде заличено. Въпреки това, измерени на фона на огромните космически мащаби, епохите са само мигове. Нашата планета Земя е просъществувала 4 милиарда и половина години, а нашето Слънце му остават още поне 5 милиарда години, преди да се превърне в червен гигант. Представете си една далечна епоха след около 65 милиона години, когато се появява нов интелигентен вид, толкова отдалечен от нас, колкото сме ние от динозаврите. Лишени от каквито и да е било материални артефакти, те няма да подозират за нашата някогашна цивилизация. Вземайки предвид факта, че технологиите ни стават все по-екологични, въздействието ни върху планетата може да стане трудно за откриване. Най-устойчивата цивилизация може да е тази, която изобщо не оставя следи след себе си. По същият начин и ние може въобще да не предполагаме за съществуването на един интелигентен вид, изчезнал преди десетки векове. Ако това, което правим, е важно за вас, подкрепете ни, като оставите коментар и се абонирате за канала.